Добре дошли в него. Неочакваното мокрото училище сезон 1. Нова поредица в TikTok. Нека да видим участниците. Здравейте, аз съм Ски Маск, участник в Woody Ви Brother. Влизам в мокрото училище да печеля за първи път и да стана милионер. Извинявам се, аз съм брата на Йордан Хихо, казвам се Йордан Бира. Да, Йордан Бирас, казвам. Влизам, участник съм в Woody Ви Brother. Влизам в мокрото училище, защото не е толкова мокро, колкото си мислиш ти. Марибас, побити! Здравейте, аз съм Джони, вие ме познавате? Влизам, защото участник съм в Woody Ви Brother и това е лова крава. Еспаньо съм влизам, защото искам. Участник съм. Woody Ви Brother. Ра! Здравейте, аз съм участник от Woody Ви Brother, влизам в мокрото училище, защото много начало му е нужно. Отивайте в Саудитска Арабия. Аз се казвам Марио, влизам. Участник съм в първия сезон на Woody Ви Brother, влизам в сезон 1 на мокрото училище, защото ще спечеля тази голяма награда на 100 000 лева и ще отивам в сезон 2, т.е. мокрото училище, благодарение. 2026. Аз съм Исус Христос. Влизам в влизам в мокрото училище, защото трябва да помогна на хората. И аз съм птицата. Влизам, защото съм си лупас. Аз съм предпоследния участник ли? Добре, аз съм брата на... Как беше бе? На... братовчеда на Ски Маск, участник в Woody Ви Brother. Влизам в този предаване, защото няма да споменям име. Аз съм полицай. Влизам вътре да покажа, че силен съм. Аз съм Смарт котката, домашен любимец на Ски Маск. Влизам, защото подкрепям Ски Маск да спечели сезон 1. Моля! Ойго, здравейте, аз съм ядосаната меч. Аз съм ядосания меч. Участник, модератор съм Woody Ви Brother, влиза в шоуто, защото има време за победа. Нека предаването започне. Едата ще много хубава, нали? Според мен да. Аз трябва да спъка тази дума, защото дразня хората. Ви ти се казваш Марибас, убити. Какво искаш да кажеш? Според как да благодаря Бог. Исусе, за помощта. Така се означава Марибас, побити. Исусе, помогни ми. Хора, сега сме в мокрото училище, къщата на мокрото училище. Трябва сме по-добри, да не се ядосаме и птицата да не прави луди неща в къщата. Да падне във Woody Ви Brother поне. Гръм да го удари, Боже. Няма да се караме тук. Време е да си построим Макдоналдс. Нека да построим продажба. Хора, да правим продажба. Очаквайте епизод 2, защото трябва епизода на Woody Ви Brother.